Здравейте, аз съм Легендата и днес ще ви покажа как да си залепите видеочипа на лаптопа. И днешният лаптоп, който е с разлепено видео, е Hirakan M67C и самото залепене ще бъде с Hotgun или така наречено в България пистолет за горещ въздух. Тоест той е индустриален, по-точно е за нагряване на ПВЦ тръби, за да може да са самите ПВЦ тръби да се свързват помежду си. Така, единият вариант е с такъв индустриален пистолет, другия вариант е с сешуар, но с сешуар едва 20% имате шанс за успеваемост. Така, самият чип е NVIDIA, както се вижда, и край него е облепено, всъщност не е облепено, е поставено фолио, за да може когато се получава въздушно течение от пистолета да не са засегнати другите компоненти, а самите монети са да не изхвърча самото фолио. Така, разстоянието, което се държи пистолета от видеочипът е 20 см и трябва да е перпендикулярно на дънната платка. И самият пистолет да е максимум 2000 вата, като се пуска на първа степен. За да може да не... Защото на самата видеокарта има още елементи и тези елементи се разлепят и изхвърчат. После няма да го прави. Както се вижда, отстрани на самия чип са наредени. Така, нека започнем. Самото лепене пускаме на първа степен и държиме на 20 см около 5 минути, не повече. Не може самият чип да се намести. Ето ни отново след 5 минути нагряване. И сега спираме самия пистолет и оставяме самият видеочип да изтене за около половин час, за да може при самото изтеване на самия калай да се утвърди наново, който се намира под видеочипа. И да няма проблем, защото ако сега топъл го сложим така, има вариант да няма ефект от нашето нагряване.